Сега бавно го отключи. Не се смейте. Отключи ли го? Добре, мръдни само менюто надясно. Да, така бавно. Имаш ли още? Не. Не. Отвори някакъв апликейшн. Фейсбук. Примерно Safari-то си пусни. Така. Я сега отвори iGadget. Напиши iGadget Deals. Не е реклама. Леко. Бати професионал ще Точка. стане. .co.uk. Браво. Добре, че няма. Само ще чакаш да заредиш и го затвориш. Да клипаш се чува. Перфектно. Добре, клати си ръката. Добре, сега го затвори. Така. Затвори ли го? Превърти го. Отиди са в Settings и му увеличи, му намали брайтнеса. И сега намали го така на макс. Така. И сега го върни пак на нормално. Супер, я пак се върни сега на главния екран. Супер. Какво да отворим друго? Инстаграм. Добре, айде да отвори Инстаграм. Любимия application. Добре, дай мръдни там малко, някакви работи се случват. Добре, това е много интересно. Затваряй го. Ти трябваше да кажеш как си обработваш така някой от тия. слика. Ти отгоре имаш ли меню, ако отгоре смъкнеш? Перфектно. Тук някакви неща имаш ли? Friday. Добре, супер, мръдни малко надолу. Добре, затвори, събрани се обратно, заключи го. Чакай. Заключи ли го? Перфектно, браво. Това е много добре. И сега дигни го настрани, само да се видя така, да се видят размерите. Може и камерата, да. Перфектно. Браво, бе, Диди е про. Сега настрани. Задържи го така. Дай сега отзаде. Перфектно.